Добро утро. За денонощието 58 са установените лица с коронавирус. От тях 22 са настанени в болници. Активни области са 7. Общо случаите са 1348. Активните случаи са 1141. Първенството държи Плевен, Плевенска област, 23 случая, 17 са контактни на работещи в Мизия, 6 случая са настанени в две болници. София са 19 случая, от които Пирогов 5, ВМА 2, амбулаторните са 12. Кюстендил 8, които са подадени от РЗИ, Велико Търново 4, Пловдив 2, Сливен 1 и Пазарджик 1. Имаме 7 нови случая на деца. В Плевен 5 момчета на 6 години, 8 години и 15. Едно момиче на 1 годинка. Пловдив, едно момиче на 14 години. Не са в болница, в леко състояние. Медицинския персонал са 147 вече случаите, 9 нови случаи, 11% държат. Ако забелязвате, този процент като че ли се стабилизира. 7 в Пирогов, 1 лекар и 5 медицински сестри, 1 санитар от различни клиники, 1 в хирургия. ВМА, една медицинска сестра, Иван Рилски, един случай, все още не е уточнен точно, но не е лекар. Излекувани са 206 човека, 15,3%. Една жена от Ямбол е новия случай. Починали са 56 души, за деня един нов. Мъж на 70 години от Бургас с онкологично заболяване. 301 са настанени в болнично лечение. Имаме увеличение с 4 души в интензивните. Сравнение с вчера 41 са случаите в интензивно отделение. Слушаме ви за въпроси. Добро утро, Дарик Радио. Аз имам следния въпрос. Домовете за деца или така наречените центрове за настаняване от семеен тип, където има деца и младежи с увреждания, повече от 40 дни чакат инструкции как да действат, ако има случай на заразен младеж или дете. И очакват указания от Здравното министерство, но до момента нямат такива. Можете ли да обясните как да действат и кога ще получат указания? Може ли мое допълнение, вестник Монитор, Телеграф, Медия, Силвия Николова, към въпроса на колегата? Има ли обособени изолатори в старческите домове и във въпросните центрове за настаняване на младежи и девойки от семеен тип? На каква нормативна уредба се основава това задължение да има и правена ли е проверка дали действително има изолатори стаи в домовете? Благодаря. Заповядайте. В Министерството на здравеопазването още от началото на кризата, на извънредното положение, всъщност малко преди това, бяха издадени едни общи указания, които касаят работата първо в лечебните заведения, второ в различен тип социални домове. Сега, ако някой очаквам да му дадем указания за точно неговия дом, това няма как да стане, защото първо принципите са едни и същи, второ организацията на работа, в зависимост от това как е организиран дома, дали е на павилионен тип, дали всички са в една сграда, с какви площи разполагат, е нещо съвсем отделно, но аз не зная какво значи да дадеш указания при възникване на случай. При възникване на случай всеки един такъв дом има договор с общопрактикуващ лекар, който прави преценката дали да бъде лекуван на място, естествено в самостоятелно помещение, дали да бъде прият в болница, ако това се налага. Прави се, както навсякъде, епидемиологично проучване, определят се контактните, наблюдават се те, ако необходимо се изследват и се затягат мерките за достъп и за дезинфекция.
Какви други по-специални указания дадем, не ми е много ясно. Доктор Кунчев, още веднъж от Телеграф Медия и Монитор. А по отношение на изолаторите в стаите изолатори в домове за възрастни хора и центрове за настаняване от семеен тип, питам ви не случайно. Този тип домове не са лечебни заведения по силата на закона. Те са в голямата си част към Министерството на социалната, труда и социалната политика или пък към общините. Там, където е възможно, могат да се правят такива изолатори. Не мисля, обаче трябва да го проверя, за да не ви подведа, не мисля, че е задължително да ги има. А и честно казано, като начин на работа, при възникване на случай, би следвало този случай да попадне за лечение там, където има място, в инфекциозно отделение. И още един въпрос, Телеграф Медиа Монитор. Извинявам се, той е вече към генерал Мутафчийски. Какъв е анализа на картата на заболеваемостта в страната? От една страна имаме Плевен с много висок ръст, от друга страна в Габрово, където беше паралелно открити първите случаи, там остават четирима. И много интересно прави впечатление, че в Търговище и в Разград няма установени случаи. Как да го обясним това? Благодаря. Картата на заболеваемостта наистина е много различна в отделните области. Ние всячески се опитваме да изчистим субективния момент в това нещо. А именно, примерно, ниска активност на местните здравни органи в издирването на евентуални случаи. Дори и тази сутрин коментирахме за областите Разград и Търговище. Направихме наново справките, колко са пробонабирането, откъде са направени, как са направени и съответно очертахме някои препоръки, които да дадем на местните резиита за по-активно търсене и разширяване извън болниците, защото последните кампанийни набирания в Разград, мисля, че беше, 90 бяха набрани проби, които бях съответно отрицателни и затова не сте получили информация за положителен случай. Където има така нареченото заспиване на жаргон, вече наши жаргон, на областите, ние винаги обръщаме изключително внимание на тези области да ги разръчкаме един вид, да бъдат малко по-активни и да търсят активно, да не би да се пропуска нещо. Но пак повтарям, в резултат на една така по-организирана акция, в 90 пробонабирания, нито един положителен. Разбира се, другия пък акцент на внимание е областите, които са много активни и събудени, каквито са и Видин, и Плевен, и Кюстендил, София, както винаги, където пък пак препоръките са ни към активно туширане на възникналите огнища. И виждате, с всеки ден, който следи внимателно, например, действията ни около случаите с огнището в завод Мизия, виждате, че ние имаме редовно съобщение, което съвсем индиректно говори, а всъщност и съвсем директно, че там активно се работи за установяване на епидемиологичната ситуация и със всеки изминат ден се разширява кръга на търсене около инфектираните лица. Добро утро, Християна Димитрова, телевизия Европа. Можете ли да предоставите данни какъв е общият брой направени тестове до този момент? Благодаря. Нямам се. Няма да е съвсем точна бройката на направените тестове. Очакваме в близките дни да се включи системата за автоматично отчитане на резултатите, за да може да гледате абсолютно във всеки един момент колко са направени тестовете. Както виждате, ние ги апдейтваме на около 4-5 дни и този момент вече предстои за апдейтването. За днес специално има интересно да, така,
успеваемост в тестовете, защото на базата на около 300 теста, над 18% и 4 са положителните. Това говори, че много таргетно, нали, са избрани групите и много целенасочено е търсена в наистина застрашени групи, докато в предишните дни, в които имахме много по-големи брой от тестове, 1100 на ден, се виждаше, че има цели групи изследвания, които няма нито един положителен резултат. Неделя не е много показателен ден. Има няколко лаборатории, които въобще не подаваха никакви резултати, което значи, че и не са набрани никакви проби. Тази тенденция, за съжаление, и в световен мащаб, но вирусолозите в много голяма част от страната са само по един и не е възможно да бъде на 24-часов режим. И винаги, ако ви прави впечатление, който следи внимателно, след неделята, понеделник, вторник, сряда особено, отива доста по-висока бройката на направените тестове и изследваните пациенти. Агенция ПИК, американският ви колега доктор Хичев твърди, че хидроксихлорина, извинявам се, ако не го произнасям правилно, не оправдава очакванията за успешно лечение. Какви са вашите наблюдения? И вторият ми въпрос е, имате ли спор с правителството за облекчаване на мерките и кой е най-важният ви аргумент да не се случва, да не се облекчават те? Благодаря. С доктор Хичев имаме непрекъсната комуникация. Всъщност ние сме със студенти с него, ако не знаехте. И това го изпрати първо на мен и то беше доста отдавна, преди една седмица. И има още едно съобщение след това за използването на озонотерапия, и където също изразява той несъгласие с тази тема. За хидроксихлорина, още от прилагането в Съединените щати беше направено и модел, изработен модел, дизайн за проучване и особено в прилагането му с азатрил. Поради това, че всъщност ние винаги сме го казвали това нещо. Те и двата медикамента имат странични ефекти, особено изразени за сърдечния ритъм. И това може да доведе до смърт. Заради това и двата медикамента се прилагат в болнични условия с мониториране на болните. Монитор значи да се следи сърдечния ритъм и въобще сърдечната дейност ежедневно. И заради това въобще не влиза в съображение тези препарати да се ползват в домашни условия. Всъщност съобщението му завършва така, че ползите и вредите всъщност са 50 на 50. Опитвам се да цитирам точно. Какви са аргументите ни срещу охлабване на мерките? Ами, аргументите са съвсем обективни. Аргументите са това, че България изживява, докато преди се движеше в едно относително плато, с един съвсем почти незабележим пик в началото на април. След това имаше спадане на заболеваемостта до след Светница. Не го казвам манипулативно, но това е факт. Това е факт. Това е дневната, по отношение на дневните стойности, кривата. Ето го този мини пик, който се заформи в началото на април. След това отчетливо спадане и сега виждате на къде вървим. По голям аргумент няма как да... На седмична база новооткритите случаи още по-категорично. Въпреки, че все пак това са малки периоди от време. Ето го на базата на седмична заболеваемост. Ето го това плато с мини пик, за което говоря. Ето ви сега къде сме.
Какви други аргументи да кажем? Добро утро. Димитър Стоянов, Бивол. Няколко въпроси от мен. Какви са данните за заболелите в РПУ Пещера, например, където според наши данни има поне 5 души с двустранна пневмония? Това районно управление на МВР ще бъде ли поставено под карантина? Кой ще направи тестове на дезинфектанта, който дойде от Дубай, понеже получихме данни, че е възможно партидата да съдържа токсини? Токсини, да. Метилов алкохол, който, както всички знаем, не е най-полезното вещество. И независимо, че това е тест за външна обработка, цялата партия е изтеглена от мрежата, магазинната мрежа в Дубай. И още един въпрос. Притеснява ли ви факта, че хора, които повтарят информация, която вие излагате, са обвинявани от прокуратурата за всяване на паника? Първо, последното не ми е известно да е факт. Не ми е известно да е факт и не следим действията на прокуратурата. Поне това не ни е вменено с заповедта на Министерски съвет. А второ, за дезинфектантите. Знаете каква бурна полемика имаше в Съединените щати. По принцип, дезинфектантите са токсични. И заради това има излишна инструкция да се пазят от деца, да не се поглъщат, да не се... Отделно, че са запалителни. Дали има метилов алкохол, не мога да ви отговоря, защото не знам точно за какво говорите, за какъв вид дезинфектант. Дезинфектантите, към които ние имаме пряко отношение, това е едни огромни количества, освободени от Държавния резерв, първо спирт. Знаете, че това беше една от първите мерки, които правителството направи. Над 100 тона, мисля, че освободиха, след което над 120 тона пък от митници. И за Военно-медицинска академия в това разпределение на спирта ние имахме около между 3 и 5 тона докарани такива спирт, от който ние изработваме съответните разреждания за дезинфекция. А другите бяха насочени към, мисля, че към борсата, ако не се лъжа, към борсата, където всички производители в България на дезинфектанти можеше да ги закупат, и то на много прилична цена, и да направят достатъчно дезинфектанти за населението. И ако сега направите проба, дори лична, без да е нужно кой знае какво проучване да се прави, ще видите, че тази криза като че ли вече не съществува с дезинфектантите, защото дори в магазините за хранителни стоки има такива неща. И за козметика също. Така, другия ви въпрос беше за Пещера. Не разполагаме с данни за заразените, колко са заразени служителите там. Вие ми зададохте веднъж такъв въпрос и аз тогава съвсем любезно ви помолих да вземете справката от министъра на вътрешните работи. Явно ще трябва да задам уточняващи въпроси. Слава Богу, предния път, когато питах, МВР актуализира своите данни. По отношение на дезинфектантите, аз питам относно тези, които бяха част от онзи, вече станал печален бартер с Обединените арабски емирства. Партидата, която е пристигнала в България, е от търговска марка, която е била изтеглена от мрежата там. И питам дали Националният щаб ще поиска тази партида да бъде тествана, защото повода за изтеглянето на партидата от магазинната мрежа е наличието на метилов алкохол. Сега, първо, знаете, че това е една частна сделка там. Да, знае, че е частна сделка. Така. Но второ, тези обекти... Всички дарения, които пристигат в под формата на медикаменти, дезинфектанти, облекла, защитни маски, апаратура,
Това е в логистичния щаб. Ние нямаме достъп до това и не сме... Всъщност нашия щаб е това, което виждате. И още няколко човека, които са на длъжности в Министерство на външните работи, вътрешните работи и в някои и гранична полиция. Ние не разполагаме с административен и какъвто и да било апарат, за да правим изследвания на дезинфектанти. Нямаме такава функция. Те си имат, държавата си има такива функции. Има си контрол. Агенции по контрол на храните и на други неща. Така че не... първо не знам дали има такова нещо, за което говорите. Добро утро, от вестник Марица. По повод национално представително изследване в Пловдив, което започва, да уточним първо кога започва и второ, напълно случайен принцип ли ще бъдат подбирани хората, които ще бъдат тествани или ще бъдат гонени конкретно рискови групи или първа линия и така нататък. И втори въпрос, има ли някаква тенденция за увеличаване на заразените брой деца, тъй като доста неслучаи бяха съобщени или просто това е някаква случайност? Благодаря. И има ли някаква връзка между децата, ако мога да допълня колегата? Мизия, нали? Това ви казах, че са от контактните лица, но от завод Мизия, т.е. от семействата на тези контактни лица. А по отношение на проучването... Проучването във всички случаи ще започне до края на тази седмица. Днес ще ми представят колегите от Центъра по заразни и паразитни болести дизайна му, точно какво включва. Вече сме организирали намирането на ELISA тестове. Не са в България, но се надяваме и това да стане съвсем скоро. И ще направим една среща с областния щаб в Пловдив, за да получат пълно съдействие. Да, самата методика предвижда да е напълно случайен принципа на подбор, като обаче ще се стараем да са представени различни социални групи, различни възрасти и ако е възможно по квартали, такива с най-висока и с най-ниска заболяемост. Мария Ванкова, BTV. Искам да ви върна към мярката за отварянето на парковете. Вчера акцентирахте на брифинга ви, че трябва да сме готови да си платим цената за това. Да, в този контекст, дали сте правили оценки при различни допускания, каква е тази цена, която бихме платили на отхлабването на мерките по този начин, в този момент, в който се намираме? Благодаря ви за комплимента. За нов вирус, ново заболяване, нова ситуация в света, да направим точните оценки, но от епидемиологична гледна точка, всяко струпване на хора и всяко предпоставка за струпване на хора води до усложняване на епидемиологичната обстановка. Като пример мога да дам, за да може да бъде по-разбираемо. Ние имаме по-либерален режим на контактуване и на излизане и имаме, виждате какви са кривите. В Гърция имаше пълно затваряне, в момента има 11 нови случаи за денонощието. В Сърбия отчете се повишаване на смъртността и заболеваността и беше обявено, че следващите 4 дни ще бъдат напълно забранени за излизане под каквато и да е форма от вкъщи. Движението на повече хора в където и да било, на каквито и да били пространства, ще кажете, откритите пространства не са толкова опасни, да, само че има печални резултати в два футболни мача, които се знаят даже кои са. Как си спомнете, оттам тръгнаха и едни сериозни бумове. А понеже не се интересувам от футбол, но заради работата ми сега се поинтересувах. Единият е в Италия, другият е в Испания. С ясно проследими вериги, че чак стигнаха и до България тези вериги. От мача до пациенти в България. Просто ми стана интересно, извинявам. Да. Така. Запалянковски отзвук. Така че струпването на хора винаги води до повишаване на опасността. И нашата препоръка и споровете с правителството са на тази основа, че
трябва винаги, когато се разхлабват мерки, трябва да се казва и какви могат да бъдат последиците. Не трябва да остават с впечатление хората. Вие обичате да задавате този въпрос. Има ли 100% гаранция за децата, които отиват да се вакцинират? По този начин може сега да ме питате, има ли 100% гаранция, че като излезат в парковете, какво ще стане? Ще се влоши ситуацията, това ще стане. Добро утро, Багенес. Господин генерал, може ли да уточним за случаите, които докладвахте в област Кюстендил 8? Те имат ли връзка с това ново огнище в Дупница, за което казахте вчера? То не е в Дупница, е в Бобов дол от ТЕЦа. ТЕЦ Бобов дол. Те са села, контактни лица на работещи в ТЕЦ Бобов дол от три села. Ресилово, Самораново и Сапарево. Моля? Две села мисля, а сега вече са три. Сега вече са три. Добро утро, България On Air. Тъй като казахте за по-либералните мерки, това означава ли, че нашата държава ще изпита, ако речем в момента сме във втори пик, ще има и трети, и четвърти, и така нататък, заради тези по-либерални мерки, а не сме взели всъщност тези, които прилагат Сърбия и Гърция, да затворим всичко? Има едно много хубаво проучване от Харвард, истинския Харвард, където дадоха една прогноза как ще се живее в бъдеще с коронавирус, в които има една диаграма на живота ни въобще изобщо, с пикове и спадове на болестта, където те казват, че най-вероятно ще се наложи да живеем по този начин, докато не се измисли ваксина или надеждно лекарство, защото и вчера това го казахме, все пак живота не може да спре. Но трябва да се прецени на каква цена. И цената на всяко охлабване на мерките ще доведе до увеличаване на заболеваността. Важното е да успеят да намерят воля правителствата да спрат, да дадат заден на мерките, т.е. да отидат пак на ограничения, докато спадне заболеваността. И това, между другото, беше отразено и в един доклад на така наречената пътна здравна карта на Европа за живот в условията на коронавирус, където главните акценти за разширяване на мерките, отпускането на мерките, се посочват едни общи определения, но все пак основната идея е здравната система да може да понесе удара от увеличаването на бройките. То е ясно, това няма спор по това, че ще се увеличат бройките на заболели. Но въпросът е здравната система да може да ги понесе. Израел акцентира повече върху броя на интензивните легла, свободните интензивни легла. Защото и в България се показва такава тенденция. Почти 80% от случаите при нас в общи линии наистина са 80%, а от случаите те протичат леко и могат да бъдат лекувани в домашни условия. Но главният фактор, който определя доколко да бъдат отпуснати мерките и до кога да бъдат отпуснати мерките, това е наличието на свободни легла в интензивните отделения и в отделенията за средно тежки към тежки случаи. Това е принципа. Ако ми позволите само да допълня. Когато говорим за мерките, има един перфектен класически пример. Аз го казах, но пак ще го повторя за скандинавските страни. Хубаво е, че те са с еднакви социални условия и може да се прави сравнение. Норвегия и Финландия по 200 умрели. Дания 400, Швеция 2200 до тая сутрин. Какво повече да говорим? Всички знаем огромните разлики и знаменития шведски модел, който беше даван за пример на цяла Европа, който сега започва да се променя, както се промени в Англия. Така че пряката връзка между условията на живот, социалните контакти и заболеваемостта е повече от видима. Другия въпрос е, че
винаги трябва да се даваме сметка да са пропорционални мерките и да не направим така, че да унищожим цели отрасли в икономиката. Генерал Мутафчийски, само да уточним за изследването на Харвард. Те казват, че еднократните мерки не дават такъв добър резултат. Това означава ли, че напред във времето ние може да продължим да живеем с мерки? Означава ли това, че може напред във... За изследването на Харвард те констатират, че еднократните мерки не дават чак толкова добри... Да. Еднократните мерки не дават такъв резултат. Дават системните мерки. Да, т.е. ние може ли да продължим да живеем живота си напред в системни мерки? Очевидно не. Очевидно не. Но обществото трябва да бъде абсолютно подготвено за това. Благодаря. И на вашия въпрос само за испанския матч. Човек от Бургас, който присъства на матча, се прибра, беше положителен. Изследвахме неговите контактни и те бяха положителни. Извинете, един въпрос на изпроводяк. Казахте, че проблема е с натоварването на здравната система. По този повод, как е към днешна дата бюджета на Националната здравна каса? Има ли опасност той да бъде изчерпан твърде рано с оглед на пандемията? Този въпрос не може да ви отговоря. Бюджета на здравната каса въобще не е... Ние първо нямаме никакъв бюджет. 0 стотинки е бюджета на щаба, а вие ме питате за бюджета на здравната каса. Логично, следейки свободните легла и разходите, които се правят, може би имате обратна връзка, за това питам. Момента бюджета на здравната каса, доколкото ми е известно, не е застрашен.